приятели, тук сте с Nickness Channel и днес ще играем играта наречена Team Fortress. Имаме приятел Авера е тук. Остава, маняци. Той ще играе с нас днеска. В следващия ни клип ще участва и Golden Danny се казва. Да, и сега да играем. Айде. Аз съм срещу теб. Ти си червен. Аз в момента съм спай хора и мога да стана невидим и да ставам като хората, ама когато както виждате, минах Авера. Ето при него. В момента не знам какво прави. И той пак ме видя. Вижте как се ядосва. Добре, аз отивам да видя няколко. You don't kill me. О, червен! You don't kill me. Някой е направил пиро червен. You don't kill me. You don't kill me. Няма само Golden Danny да участва, ще участва един англичанин, който с него станахме приятели. И то с базуката не мога да смогна. Аз ги смазах така. Сега ти фрирана съм на тази игра. Аз убих този. Я колко фрега съм? 10 умирах и 34 кила. 7 умирах и 96 кила. Да, бе. Да? Come out, go. Това беше как да го кажа? Енергия. И аз не мога да кажа. Строи килигънки, машини за хел и само спаят мои да ги руши. Не само спад всъщност. Да, ама спая най-лесно. Не с това са и лесно. Само като му бие един с бухалката и заминава. Тук някакъв надула гайда. Днеска знаеш колко нови неща спечелих, не съм ги пробвал дори. В момента съм 9-8 кила. 8 кила е Както виждате там отдолу, дето ми е кръвта, приличам на Авера. Сега ако ме види Авера, ще ме убие. Имате, ако смогнете някой, вижте, че се превръщате отново в себе си, така че трябва да го кърпите сега. И това снайперист не мога да смогна. Къде ти пак виждаш слепириста? Тук горе и... О, скоро. Играта е много зла. You don't kill this bastard. Аз само да видя... Нещо сега... Чакай. Ай сега. Чакай, аз само да ще... I kill you on Bragas. Ай, давай. Червени или не може да смогна? Май пускай клипа. Пуснат ли? Имате снима? Майта намерих сега. Има някакъв тук, деца пише сега в това. В сървъра. Светло ли съм аз? Аз няма да. Това е много странно прямо. Авера, ти си на първо място. Как? Има някакъв тук, деца пише Годжи. Боба на кефи. Слави Трифонов. Аз се напиша Байгош. Байгош? Ей, ето го един медик. Това ти ли си? Това си каза. О, добре, добре. Както виждате, Авера ме уби. Уби и още един. Само един ли? Само гледай колко... Уби още. Добър си с тази играч. Загубихме ли? Не. Ама дрази като той с... Още малко ми остава, гледай. Гледай какво става.
О, оста. А не, Семео заколима. Семео някакъв тук, Семео, нали, та Семео играча, внимава за внимава уби. Оле, виж отгоре какво става, човек. Какво? Само Макси, само. Не, И ти ли убия? видя ли отгоре какво става? Знаеш колко фрага съм? Олеле, човек, видя ли как ги убих всичките? О, бакоган, кам бе. Не, уби ме. Тя, тази първушка. Вера. Ами епизод 2 на CS ще го пускаме. О, Да. загубихме и гадно. Как няма загубите, аз... Я гледай колко фрага си направих там. Аз съм 41-13 миранки. Аз съм 123-7, бе. И това беше от нас, приятели. Очаквайте следващия епизод към Страйк. Има такова нещо, като не знам Награда? Ай, ще покажа награда. Ако искате да участвате в клиповете ни, знаете, скайпа ще бъде в описанието. Само и се абонирайте за клиповете и ще участвате в клиповете ни. Да. И това беше от нас. Довиждане. Довиждане.